Айде, рейсера, давай. Там нека. Добре дошли в новия клип, в който карам с моите приятели и се качваме по нашата планина, до която даже трябваше да ходим и пеше и чрез стигнем до върха. А вие през това време може да харесате видеото и да се абонирате за мен, за да получавате още такива клипове. А сега приятно гледане! Гледайте, аз с по-бърз мотора от тоя и пак ми застава. Абе, дева, от ти угасна. Абе, нещо угасна мотора, чак. Казах ти, малко трябва да му увеличим оборотите. Абе, бачка. Да, то върти яко. Дрифтиш, да. Мълчи бе, работи. Натам няма смисъл. Да бе, падна около... Аз отлично. Кажи му здрасти. Здрасти! Ево. Поне ми преварва смигач. Изчи към могилата. Към могилата. Колкото? Искаш ли бе? Аз искам. Ай? Марти! Горе до манастиро, къде е? Той е на Мискиор. Абе, могилата си нашата част. Ама, те сменяме се. Ще караме бавно, но не е чак толкова. И няма се кат. Martín. ¡Pip! ¡Pip!
Нямам клаксон, бе. Да, бе. Ево, иде, бе. Значи, единствено по-гадно е тук на първия завой. Да. Е по-гадно. После нагоре си е по-легат път. Накрая горе става. Е, вече преди манастира. Да, бе, да, бе. Само тук в началото е гадно. На първия завой, после е добре. А? И па ще бута, мари. Да, аз да го карам. Ева, карай кумо. Кумо ли е? Кум ли е? Куме. На кой е кум? Абе, то ще ми стане кум! Мале! Ме вървиш, ще снакаш. Ще се опакваш. Вей го, как се опаква? Вика, ние сме по 50. Е, аз съм А се... той е 40 кг. Точно е, там имаше един камък и шеш, как ще прецакам карта на пъжата да облече. Да, карам това, ти карай това. Добре, това няма ти го дам. Тук по тези камъни, ако знаеш какво е. Поне ако падам да ме менят. Ние не ме скачаме горе. Що? Ние нема се качваме до билото. До билото с вашите не почти невъзможно. Аз мога за късва. Път се от стойка. Най-сетна качвам. Когато се заградим на клик, качвам. Да, качвам. Великата могила. Изкарам половина. Качваме се. Пазете камъните! Ай, още малко! Направо върти завоя, изправяй завоя! Аз си го взимам от тук, защото... Да, аз от тук се засилвам по принцип. Ето тук е така, дори ми му дам ръз.
Не, леко тук камъните. Аз направо продължавам нагоре. Чакаме ги в идването. Него е тонката. От скутери ръстник идва. По-него се мъчи. Мартин също от скутери ръстник. Бавно идва. Как си разбиха скутерите? Всеки има право да бръмчи. Ама никой не бръмчи. Яга, бръмчи бе, вате. Как бръмчи? По-гони. Аз приех тук, че да ви изчакам. Продължавай, че няма да... Оди са. Давай, ако спреми Мартин ще спре, няма пойде. Единствената права отсечка беше тук. О! Задължително снимка, бе? Как бе снимка? Тук е една снимка. Как бе снимка? Ще правим снимка. Напред! Бах ти лута работа. Само тук как са изгорели. Гледай бе, само тук не е изгорел. Бах ти щурото. Нали, изгорела е масата фактически, ама... Как се струши? Да, фактически изгорява само масата. Всичко друго може да се използва. Даже ако се седнеш на това, ще може да си седиш. И това просто облегалката. Да, но искаме там да видим манастира. Трябва да го подпреш, чекай къде е по-равно. Манастир. Да. Тук има събор. Се прави. Ама гледай сега как се прави тази година събор? Обясни ми. Да, представ си. И тук се прави събор. Там се прави курбан. Тук там водосвет се прави пред кръсто. Бако, даже са му направили пояса отгоре. Преди пояса е бил с дърво, но затова изгорел.
как не са изгорели градите вътре, къде държат манастира. Та града вътре. Затова се прави дори къде това. Не само за да не се наводни. Вау. Да. Само това стана. Поне са го направи. Това така не си е било, колко етажа е било? Това е толкова беше, влизаше тук, оставяш стотиките, падеше по една свещ, молиш се пред иконите, се кръстиш и... тук е малко горела градата. Тук се е позапалило. Обаче, че горе ставаш? Идат. Приема селфи. Абе, тръгнали си. Ама ти снимаш. Здрасти. Второ клипче ли снимаш? Това не знам кой е подред. Това е какво останало само от манастиро. Да, това са свещи. Не взимайте пари. Аз да ви кажам да си знаете. Да бе, тук се приемаш. Дали идваш скутер? Може да е мотор. Кръсто! Стига бе! Кръсто, къде беше на покрива на високото? Той беше като гръма от под се използваш. Да, гледай, по него нас седи. Я виж дали става да се използва. Не. Може поне да скелите, по което стъпваш да дъркаш, измай си сгори. Тая маса е нова, некой направи, виж коя палета сглобана сигурно. И тук кръста. И тук мога видиш всичко. Село, къде всичко изгорело, ние сме изгорели. Вау! Там ти закъса мотора. Ваго. Чубате. Дайте бутон и взема рък. Не пеше по дългия път. Ще се спукам. До тук моторите е най-много. Ела тук е стръмното. Моя миналия път елате там и му почва да ремъко да мирише на изгорело. Да, елате там и почва да мирише. Качвал съм се, ама от тук го заселих и там може би можеше го потроша. Верно си взем ключ. Но то няма кой да дойде, ама ако некой дойде. С ключа няма да умене, всеки с ключа е тук. Никой от нас няма вода. Ево. И тук знаеш колко ягоди имаш. Диви. И съм брал и съм ял. Това е изгорело отвътре. Баливат. Тук е по-преко, ако тръгнеш по-един път ще си скаже играта. Ние после навършим, може да се пуснем от там Марти да види какъв е път откъде закъсах с Аерокс. Ама от тук закачване е много по-добре. По-напряко. Малко по-струдно. Нали? Ще пукнем догоре, ама какво се прави? Его къде, виждам дъбиците. Hello, свят! I'm here! Преди като погледнеш тук не се виждаше селото. Сега какво се ви? Ако бързаш мина бе, аз ще бързам. Много бързо пошла изкарва тревата. Ама оно заваля дъжд. Това е хубаво. Да. От тук го минават с кросови мотори, смете. Но затова и пътът е така изкопан. Човека, който ще умре. Знам да бе ме взели, ама кой ще мисли, че ще се качваме до тук? Да. Не даже го е планува. Да, аз казах, аре до могилата, и вие след се навите. Го бе, качи бе се. Стъпа на криво. Откакто изгоря могила, аз насам не съм се качвал. Сега за първи път. Дори когато го решеше, аз не съм се качвал насам. Не съм. Аз бех там от една страна.
Не, прехвърлила там към... Не, оно беше пое, почти беше префалил към Радой. Видим знамето! Марти, види се знамето! Да, Марти, само така! Аплодирайте го, хора! Знамето и кръст. Ама не пейки. Но само пейката останава. И знамето, ево. На това дека е правил. И кръста, ама кръста много ясно, че остане. Какъв кръст, бе? Тук не имаше кръст. А, он е, да, он е от бетон. От бетон. На кой се навихна колко доли пеше? На моя, разбира се. Видите ли го? Ева ти расисто. Това показва ми средно кръст. Да, ама той до тук никога не се е качвал. За негово удоволствие аз бих скачил. Ама той горкия, ни с него мотор ще може да се качи, ни пеши ще може да се качи. Нищо. Аде бе, ние се качиме. Як бе, тук какво стана равно? То толкова дека ви изгора. О, това е много. Аз не знам, ако погледнем после тук надолу към Вискер. Дъбовата гора къде беше. 500 дека се изгорели. Какво 500? Над 7 милиона. Не 7 милиона, да. 700. Само онова там стига. 500. Не! Къде се качихме? Вау! Шапук, да. Абе, обаче знамето не са го сменил. Али? Още е с огъня. О, батиш го е, каква пейка го е, тук дори не е горел. Ма тук вятъра е много силен. Почивка.